Ще ви моля да отворим Библиите си на Римляни 7 глава от 12 до 25 стих ще прочетеме. Апостол Павел казва: така че законът е свят и заповедта свята, праведна и добра. Тогава това ли, което е добро, стана смърт за мене, да не бъде. Но грехът, за да се покаже, че е грях, ми причини смърт чрез това добро нещо, така че чрез заповедта грехът да стане много по-греховен. Защото знаем, че законът е духовен, а пък аз съм от плът, продаден под греха. Защото не зная какво правя, понеже не върша онова, което искам, а онова, което мразя, не го върша. Обаче ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Затова не аз сега върша това, но грехът, който живее в мене. Защото зная, че у мене, т.е. в плътта ми, не живее добро. Понеже желание за добро имам, но не и сила да го върша, защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мен. И така намирам в себе си, и така намирам този закон, че при мене, който желая да върша доброто, злото е близо. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам в Божия закон, но в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми. Окаян аз човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта. Благодаря на Бога, има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. И така, сам аз с ума слугувам на Божия закон, а с плътта на греховния закон. Да бъде благословено Божието Слово. Един текст, който, надявам се, на излизане ще бъдем укрилени с надеждата, която ни се дава. Само да включа уредбата, извинявайте. Така, май, по-добре ли се чува? През 1850 година в Уелс произлиза едно движение, наречено по-виш християнски живот. И това учение, което казва, че християнина може да постига такова съвършенство в живота си, че да стига до момент, в който да не греши, докато е тук на тая земя. Казват го, наричат го християнски перфекционизъм. Проблема обаче, който има от това учение, е, че 5, 6 и 7 глава, и особено този текст, който преди малко прочетахме, са били толкова, как да кажа, неудобни за тяхното богословие, че или са казвали, че били са в такива крайности, или са казвали, че тук Павел описва грешник, и това е неговото дволичие, което той има, или описва себе си, но очевидно е, че ако описва себе си, той не е толкова добър християнин. Следователно, Павел не е бил толкова добър християнин, но въпреки всичко Бог го е използвал. Нали? За да си напаснеш твоето богословие, си готов да жертваш авторитета на Божието Слово. И се стига в тия две крайности. И тия три глави, 5, 6, 7, те започват да ги отричат. Защото са имали едно вярване, че има момент да достигнеш перфекционизъм, да стигнеш момент, в който да не грешиш, докато живееш на тази земя. И разбира се, има много стихове, които сега на много от нас идват на главите ни, които могат да оборят това вярване. Сам апостол Павел казва, миналия път си спомних, не за неговата градация. Колкото повече е близо до Бога, той казва, най-долният от апостолите, най-големият от най-грешният от светиите, най-долният от светиите, накрая казва от всички грешници на света най-големия. Той текст е спънал това вярване в християнски перфекционизъм. Текстът е малко труден за разбиране, или може би не труден, ами толкова странен за разбиране, защото ако обърнете внимание, пише го от първо лице. Аз, все едно Павел го пише, и второто го пише в сегашно време. Не казва преди бях такъв, преди ми бяха тия битки, преди бяха тия работи, ами описва една криза в сърцето си,
в своето сърце като християнин и един конфликт, който постоянно бушува в неговото тяло и в неговата душа. И важно е да обърнем внимание какво иска апостола да ни каже с тези неща. Миналия път завършихме с тая част, че ние не сме вече под закон, а под благодат. Но закон има една много важна функция. Ако нямаше закон, не бих познал какво е греха. И миналия път много дълго обърнахме внимание. Накрая той каза, законът е свят, заповедта свята, праведна и добра. И следващия 13 стих казва, тогава това ли, което е добро, закона, стана смърт за мене. Та Павел казва, не е това, което ми донесе смърт. Закона не е това, което ми донесе смърт. Щото някои хора, щом законът ти е изявил греха, значи закона е той, който е натиснал спусъка и те е гръмнал. Апостол Павел казва, не е закона. Закона е добър, закона е свят, закона е праведен. Това, което ме удари, беше греха. Целта на закона беше да покаже, че грехът е грях. Много интересна фраза. Да покаже, че греха е грях. Да покаже, че работа не е малко зле, работата е на смърт. Толкова зле е работата. И ако не е грехът, ти няма как да го осъзнаеш. Ти ще си кажеш, ми там един път съм се разгневил, един път съм излъгал, един път съм това, но законът ти изявява, че всъщност, който нарушава закона, заплатата е смърт. Та основната цел на закона е да ти изяви греха, който те убива. Затова Павел казва, това ли това, което е добро, стана смърт за мене, да не бъде, но грехът, за да се покаже, че е грях, ми причини смърт чрез това добро нещо. Така че чрез заповедта грехът стана много по-греховен. Много интересни фрази използва апостола. Грехът стана много по-греховен. Изведнъж ти си осъзнал, че всъщност умираш. Не си просто леко болен, някаква настинка или там какво е, а ти си болен от една смъртоносна болест, която е на 100% унищожава всички. Най-големия хищник е греха. Всяка една жертва, която има, той я унищожава. Целта на закона е да издигне твоята греховност, ти да се смириш, ти да убиеш твоето си его и да кажеш, окаян аз човек, има ли кой да ми помогне? Защото като гледаш закона и се мъчиш да го изпълняваш, ти си казваш, о, веднага 10-те Божи заповеди, няма проблем. Но като навлизаш в тях, си казваш, не мога. Защо? Защото живееш грешно тяло. Живееш сред грешни хора. Живееш в грешен свят. Ти самият си роден в грях. Всяко намерение, всяко желание, което имаш, е свързано с греха. И смисъла на закона е да те доведе до Христос, като през това време унищожава гордостта ти, унищожава себеправедността ти и унищожава всичко, върху което ти си се държал, за да може накрая ти да си единствено върху основата Христос, върху Неговата жертва и Неговото спасение за твоя и за моя живот. От 5 и 6 глава, ако си спомняте, които дискутирахме, апостола казва, че да, ние сме съединени с Христос, обаче има нещо, което още не е изпълнено. Ние още не сме в Божието присъствие. Ние още не сме в небето. Ние още не живеем в свят, в който няма грях. Не живеем в свят, в който няма смърт. Ние не живеем в свят, който е съвършен, който е перфектен. Ние тук, обновени в Христа, имаме една битка срещу плътта, срещу греха, срещу Сатана и срещу нашето грешно естество. И това, между другото, мили брати и сестри, аз вярвам, че Бог е вдъхновил апостол Павел, за да даде едно огромно окуражение, защото в този текст не трябва да има християнин, кой да каже, този текст не е за мене. Този текст е една огромна утеха и една огромна надежда, защото той казва какво е естеството на живота на християнина в един свят, който е покварен, който е изцяло в грях. Много често има хора, които се объркват, извършват няколко грехове, изпадат в грях и спират да идват на църква. Виждали сте такива? Аз много познавам такива.
Извършват някакви, спират сатана, така ги обърква, че те вече са недостойни, нищо не става от тях, четем, щом се борят с греха. Ще кажеш, че никога не са чели за това учение, според мен е заблуда за християнски перфекционизъм, но някак си са си го наложили, че в момента, в който повярваш, всичко ще е пей сърце, вече няма да има борба срещу греха, всичко ще можеш да побеждаваш. И в момента, в който ти се объркаш, ако не отвориш Божието Слово, ти ще напуснеш и църква, и вяра, и абсолютно всички тези неща. Утехата, която днеска ни се дава в тия стихове, че понякога в християнския живот има една вътрешна борба, едно вътрешно объркване и смисъла да ни се каже това нещо е да ти каже дръж се по-здраво за Христос. Колкото си по-над в тинята, колкото вятъра е по-силен, толкова повече се дръж здраво за Христос. Трудно е, но е благородно. И накрая има победа. Но тая победа, битката е до последния час, до последната минута, в която ти си жив. Има нещо, което се бори срещу тебе и с мене. Апостол Павел в 8 глава, по принцип не обичам да правя така, но в 8 глава той го казва. Той казва, ние християните сме хора, които имаме Божия дух. И накрая казва, и не само това, но ние, които имаме първите плодове на духа, и самите ние, какво е нашето състояние в момента? Въздишаме в себе си. Това е страдание. И очакваме осиновлението си. И обяснява какво е това. Изкупването на нашето тяло. Има нещо в нас, които сме в Христос, което е счупено. И е толкова счупено, че някой път ни събаря, някой път ни обърква и ни кара напълно да се откажем от вярата и такива неща. И има го тази истина, която ще обърне внимание тази вечер. В Колосяни 1.13 Библията казва, че Бог ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своят възлюбен син. Амин. Това е истината. Това е реалността на твоя и на моя живот. Обаче, докато си в царството на неговия възлюбен син, ти си в казанлък. Докато си в царството на неговия възлюбен син, ти си в тяло, което е било подвластно на греха и е било влюбено в греха. Има една битка. И той грях не е напълно унищожен. Ще видим след малко, самия апостол казва, като ини пипала има, които се мъчат постоянно да ме приберат, като ини пипала има, които да ме смачкат. Света, в който живеем, апостола го описва в Филипяни, опак, извратен, грешен. Да, Божието царство сме, в Христос сме, но сме и в казанлък и сме в телата, в които живеем. И в следващите стихове това, което ще направи апостол Павел, вдъхновен от Бог, ще ни покаже, че законът е един фенер. Нали знаете светлините на стадионите? Ако тая светлина грейне в нас, ще на ослепи, толкова са силни. Божия закон в живота на християнина днешно време, сега, в твой и в моя живот, той няма сила над нас, но има силата да изяви, да освети нещата в нашия свят, където грехът все още се е загнездил. И затова законът е благословение за всеки един от нас. А по-самия апостол казва, законът е добър, свят и праведен. Стих 14 казва, защото знаем, че законът е духовен, а пък аз съм от плът, продаден под греха, защото не зная какво правя, понеже не върша това, което искам, а онова, което мразя, не го върша. Обаче, ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Обърнахте ли внимание каква интересна характеристика на закона дава? До тук той каза в началото, че е свят, че е праведен и че е добър. Заповедта. Приемаме го закона. И изведнъж тук той казва, че има и друга характеристика. Законът е духовен. Какво означава това? Миналия път ние се спряхме, сега днес само ще го споменем. Спомните ли си Исус, когато получаваше на планината, проповедта на планината? Чули сте, казва, че е било казано, не убивай.
И сигурно всички си казали, ми да, аз не съм убил, никой не съм убил. Исус казва, да, ама това е много повърхностно четене и тълкуване на закона. Нека да ви кажа, аз, който съм Божието Слово, какво е истинският смисъл, какъв е духът на закона. Казвам ви, че всеки, който се гневи на брат си без причина, ще бъде виновен пред съда. И който каже на брат си празноглавецо, ще бъде виновен пред Синедриона. А който му каже бунтовни, безумецо, ще бъде виновен за огнения пъкъл. И продължава, чули сте, че е било казано непрелюбодейства и сигурно всички мъже там са казали, о, аз съм верен на жена си. Исус казва, това е много повърхностно четене на закона. Нека ви кажа какъв е истинския смисъл, духът на това, което... Но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Мили братя и сестри, когато ние отваряме закона и го четеме, когато четеме Божието Слово, ние разбираме духовния смисъл на всичко това, което ни се казва. Евреи 4 глава 12 стих казва за Божието Слово, ние го знаем. Казват, що е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни, пронизва до разделяне душата, духа, ставите, мозъка, издирва помислите и намеренията на сърцето. Та Божия закон като един огромен, страшно силен фенер преминава през абсолютно всеки един слой на нашето естество. И стига до момент не само костите, не само плътта, не тия работи, ами показва ни самоизмамата, в която живеем. Щото много хора, нека да си признаем в църквата, извън църквата, щом няма шамар от Бог, щом няма нещо гръм да ги удари или такова, значи работата е добре и Бог ма търпи такъв какъвто съм, въпреки че не изпълнявам Словото, въпреки това. Но аз ви обещавам, ли, брати и сестри, отворим ли Словото, той фенер така ще блесне, че ще ни изяви абсолютно всяка една част с една единствена цел. Да кажеш, окая наш човек, има ли кой да ми помогне? Да те доведе до Христос. Няма за цел да те срине. Божия закон е духовен, той е свят, той е праведен, той е добър. Той няма за цел да те унищожи. Той има за цел да те доведе до състояние на спасение в своя и моя живот. Та толкова е силен, това означава закона е духовен, прониква мислите ти, прониква намеренията ти. Не едно повърхностно, не лъжи, аз не съм излагал, не прелюбодейства, аз не съм прелюбодейства. Е много по-дълбоко това нещо. И апостол Павел казва, знаем, че закона е духовен, ама и друго нещо знаем, че аз съм от плът. И много интересна фраза, продаден под греха. Интересно да обърна внимание, в 8 глава, когато стигнем до нея, апостол Павел ще каже 9 стих, вие обаче не сте плътски, а духовни, и изведнъж тук казва, всъщност, ние сме плътски. Какво иска да каже апостола? Днес, християнина, който се е покаял за греховете си, който е изповядал Исус Христос за свой Господ и Спасител, не принадлежи към света на плътта. Той няма купнеж за този свят. Той не е подвластен на греха. И ние вече не сме роби на греха. Той не е подвластен към това нещо. Не е подвластен на греха, не е подвластен на света, не е подвластен на Сатана. Ние сме подвластни на Христос. И това е много важно да го осъзнаем. Но много бързо осъзнаваме, че дори че сме в Христос, не сме в плътта, но осъзнаваме, че сме от плътта. Разликата е огромна и точно това апостол Павел иска да каже тук. А пък аз съм от плът и съм продаден под греха. Интересна е фразата, не казва, ние сме се продали под греха. Ние сме се продали под греха би означало, че това са безбожните хора. Те сами са продали, те са тръгнали по тези желания с цяло сърце, без никаква битка. Но в нашия живот... Плътта, това нещо, което ни притеснява, това нещо, което ни спъва, това нещо, което то ни продава към греха. И в Исус Христос ние бяхме продадени под греха, обаче вече имаме нов господар. Спомните ли си фразата в 6 глава, която беше? Имаме нов генерал, имаме нов ръководител Исус Христос. И пълнотата на този факт в Христос се намира в момента, когато ще имаме ново тяло
което няма да е подвластно на греха. Ще има един нов свят, в който грях няма да има. И ще бъдем в Божието присъствие, където няма грях, няма абсолютно нищо нечисто. Но до този момент, докато дойде този славен момент, надеждата за слава, която ни очаква, до този момент ние ще страдаме. Законът е духовен, влиза вътре в нас, не нагледа само външното, да гледа на лице какво сме правили, влиза вътре и осъжда нашите помисли, нашите мисли, абсолютно всяка една част от нас. И ние накрая разбираме, че всъщност има нещо, което е останало, с което ние трябва да се борим. Може би най-доброто обяснение, това е момента, в който като дете някой се е разболял. И тая болест така го е увредила, че и като възрастен той продължава да е с нея. Преди време имахме в църква една сестра, която работи в арсенал и бяха гръмнали пръстите от сбарута работила и беше без пръсти. И всеки път, когато ходих да я посещавам, я виждах как хваща Библията е така, това е ръката, няма ги тук, е така я хваща и съмъчи с юмрука си да премества страниците. И някой път Библията падаше. И тя се чувстваше ужасно, защото е Божието Слово. Трудно намираше страниците, трябваше всеки път да плюе, за да стигне до това нещо. Но тя осъзнаваше, че има една немощ в нея, която тя не може да я промени. Да, тя е вярваща, тя е в Бога, обаче все още страда с нещо. Понеже е християнка, ние знаем накрая, Господ ще й даде едно ново прославено тяло. Да, природата ни, ние сме ударени. Ние сме с отрязани пръсти. Искаме да сме при Господа, искаме да сме при Словото, но по някой път сме като едни, сакати хора, които не можем. Не можем да влезем, не можем да надникнем, не можем тези работи изобщо да ги правим. И живеем в Бога, обаче живеем като хора, които все още нямат пръсти. Живеем като дете, като човек, който като дете е прекарал болест, която го е увредила. И апостол Павел казва, законът е свят, законът е чист, законът е духовен, а аз съм от плът. Има нещо в мене, което е счупено и оттам започват моите проблеми. Продължава стих 15, защото не зная какво правя. Ето описва своя си проблем. Тази жена иска да отвори Библията, обаче не става, не може. Не зная какво правя, понеже не върша това, което искам, а онова, което мразя, него не искам. Отново към този пример. Иска да отвори Словото, иска да чете, иска да не пада от нея, обаче пада. Не зная какво е, но имам и стих 16. Обаче ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Много интересна фраза. Съгласен съм с закона, че е добър. Ако някой се е мислил, че този текст е към невярващ човек никога няма да се съгласи с закона. Той ще се бунтува постоянно против закона. Той няма да иска да го приеме. Апостол Павел казва, аз виждам окаяното си състояние. Виждам, че имам желание за това, обаче нямам силата. Нещо в мен е изчупено. Законът е духовен, аз съм плътски. Той проника в мислите ми, в абсолютно всяка една част от моя живот и аз нямам абсолютно никаква сила да се боря срещу това нещо. Следователно, аз признавам, че законът е добър, защото ми изявява моето греховно състояние. Много често хора казват, че аз не съм толкова зле, този текст не е за мене и такива работи. Обаче, мили братко и сестро, нека се замислим когато прочетеме Божия закон, Божието Слово и чрез Духа ни се открива нашето окаяно състояние с една единствена цел да се приближиме повече и повече до Бога. Кога е бил последния път? Знаете ли, аз познавам хора, които познават Библията само с положителните, позитивните стихове, които ги има. И ако имам възможност да говоря от година през година, а не по-често, аз мога да ви кажа, че разлика в духовното им състояние няма. Те нямат битка с греха. Те отричат, че имат битка с греха. Четат Библията колкото да се чувстват добре,
когато цялото слово е наложено да ти изобличи, да ти покаже това, което все още не е наред, за да може ти да се поправиш, за да бъдеш годен за всяко добро дело. Та Павел казва, обаче ако върша това, което не искам, съгласен съм с закона, че е добър. Съгласен съм, не се оплитам в извинения, да почна да намирам извинения, защо постъпвам така, не се гордея, не вирвам нос, не бягам. Знаете ли какво установих в краткото време, в което съм пастир? Има хора, които като съгрешат, осъзнават греха си, и една от причините да спират да общуват с вярващи, да спират да идват на църква, да спират да читат Словото, да пребъдват Господа, е гордост. Виждали сте човек, на който отиват и му казвате, абе, това не трябва да го правиш така, с благост, трябва да го направиш по друг начин. Има ли сте момент, когато този човек откланя темата, защото му става неприятно? Виж се, дай да видим тая работа. Или, ай сега, зато и няма да говорим, ари оставима, що ти не си гледаш своята работа. И виждаме, че да, той признава проблема, обаче гордостта му казва, как можеш да ходиш на място и да следваш Бог и да четеш книга, която те осъжда? Павел казва, о не, законът е добър и щом той изявява, че все още има грях в мене, той е много добър и аз съм съгласен с това добро нещо. И вместо да се закоравя, вместо да се нацупя, аз всъщност ще се покая, защото искам да имам една жива връзка с Господа. И идва най-трудният стих в този текст. Най-труден ще обясня защо. Затова не аз сега върша това на грехът, който живее в мен. Чували сте хора, които използват това извинение? Живота им е грях след грях, трудност след трудност и те почват дявола ма накара. Помните ли извинението на Адам, какво беше при грехопадението? Адам, какво става, пита Бог. Адам казва, о, жената, която ти си ми дал, т.е. ти си виновен Боже. Отива Бог, пита Ева, какво става? Змията. Все някой друг е виновен. И ако това не е начина на мислене, ако нямаме здрава връзка с Бога, това е перфектният стих за всяко извинение. Аз не съм виновен, грехът ми изви ръцете, грехът ме накара това нещо да правя. Представете ли си вашето дете да направи беля, да дойде при вас и да каже, не съм виновен аз, грехът, който е в мене, той ме накара това нещо да върша. Смешно, нали? Обаче има хора, които използват това извинение. Това, което апостол Павел до тук, което се опитва да каже с този стих е, аз осъзнавам кой съм в Христос. Аз съм умрял за владичеството на грехът върху мене, и съм умрял в Христос и сега живея един нов живот в Христос, като се съвъзкресих с Него, с силата на Неговия дух. Закона не може да ме осъди вече, но закона може да освети с тия силни фенери, да мине през абсолютно всяки един слой на дреха или на покривало, което имам, за да покаже същността на моето естество. И осъзнавам, че въпреки, че съм предал сърцето си на Христос, има нещо в мене, което все още не е наред. Има едни пипала. Едни пипала като на октопод, които от стария начин на живот се мъчат да ме върнат обратно и аз трябва да се боря. Та Павел казва, проблема не е в Божия закон. Проблема е в моето сърце, че грехът го умота много яко. Закона ми го изяви, моето сърце ще каже, че прегърна греха и дойде този проблем. Та първото нещо, което казва Павел е, законът е духовен. Той ще проникне най-дълбоките части на твоите помисли, на твоите намерения, на всяка една част от твоя живот. Второто нещо, което казва текста е, че законът с този фенер, който свети, прожектор, който свети, има за цел да ни изяви окаяното състояние, в което ние се намираме. Защото знаят, че у мене, т.е. в плътта ми, не живее добро, казва апостол Павел, понеже желание за добро имам, но нямам сила да го върша. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее у мене. Буквално Павел казва, Господи, това не съм аз. Аз купнея с цялото ти естество, Господи, да ти служа. Обаче накрая татко се получава точно обратното.
Окаян аз, човек. Битката е ужасна. Обърнете внимание, стих 18, какво казва Павел? Зная, че у мене, т.е. в плътта ми, не живее доброто. Защо апостол Павел прави точно това пояснение? Не може да каже, зная, че у мене не живее доброто. А трябва да поясни, в плътта ми не живее доброто. Кой живее в Павел? Кой живее в тебе и в мене, мили братко и сестро? Исус Христос. Ние сме в Христос. Но когато Божия закон освети твоето и моето естество с неговия мощен прожектор, ние разбираме, че в плътта ни нещата не са добре. Дори, вижте колко тежка дума. В мене не живее добро. Не работи не са добре. Няма добро изобщо в мене и обяснява, понеже желание за добро имам, но нямам сила да го върша. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мене. Може би някои от нас вече се объркаха с този начин на изразяване на апостол Павел. И на пръв прочит ще кажеш, че има една битка в него. Има едно объркване, има едно противоречие. От една страна говори за величието на това, че ние сме в Христос и Неговия Святи Дух живее в нас. От друга страна той описва ужасното състояние на тая твърде тежка битка в своето сърце с плътта, с греха, с света и с Сатана. Да не би да се объркал. Няма как да се объркал вдъхновение от Бог, но този текст, мили брати и сестри, е написан за твое и за мое окуражение. Ние сме в Христос, но сме и в греха. Ние сме в Христос и сме в казанлък и сме в греха. Ако едно от тия двете неща не е правилно, не е така, най-вероятно вие сте посетител от небето, който нямате абсолютно никакъв проблем с греха. Истинският християнин живее в тая битка и този текст, вдъхновен от Бог, ни показва това нещо за наша утеха, но не да се отпуснем, а напротив, още повече да се стегнем. Та Божия закон с прожектора си осветява твоето и моето естество до степени, където пронизва всяка част в нашата реалност. И показва, че има места, където грехът все още живее. Не господства. Не сме роби. Но в даден момент, има ли си този момент, четете Библията, молите си, имате прекрасно време с Бог, изведнъж някой ви звъни, някой ваш близък нещо прави и от вас нещо кипва, нещо, което знаете, че не е правилно. И отивате после да се покаявате. Защо? Защото нещо е осветило твоето естество и ти си видял окаяното състояние, в което се намираш. Книгата Еврей казва, грехът, който лесно ни сплита. Като някакви корени на троскот, които няма махане. Като пипала, които основната идея е да те хванат и отново да те върнат. И тук ние намираме цялото това противоречие, мили братко и сестро. Как може Богът на славата да му е угодно да живее в човек, който все още страда с греха? Как може да е възможно това нещо? И тук намираме величието на Божията благодат и милост. Христос, който беше в Божия образ, не сметна равенството с Бога за нещо, за което твърдо трябва да се държи, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците, и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст, и живя сред грешните.
И сега чрез Святия си Дух, поради голямата си благодат, поради голямата си милост, Той идва и прави обиталище в нас. Нас, които се борим с греха. Нас, които като Павел накрая ще кажем, окаян аз човек. Нас, които като Павел ще кажем, желание за добро имам, сила да го върша, абсолютно никаква. Не върша това, което трябва да върша, а върша това, което не трябва да ще кажеш, че рефлекса винаги излиза от мен. И тук трябва да направя едно уточнение. Това не е постоянството на християнския живот. Постоянството на християнския живот е победа над греха, над смъртта, над сатана, над греховните страсти. Но понякога, понякога идва този тъмен, мрачен момент. И е много важно да знаем, че в този момент Бог не се отделя от нас. Бог е там да ни помогне. И това е красотата на Божия закон. Като един фенер, като той осветява абсолютно всяка една част от нас и открива дълбочината на нашето окаяно състояние. Има и моменти, когато съм си мислил, че нали, по-човешки връзката ми с Бог тая седмица е на 100% и се възгордявам и благодаря на Бог, нали, че нещата са така, обаче има някакво чувство на гордост и веднага. Веднага от някой тъмен ъгъл на моето естество и за едно доказателство, което ми казва, че не има битка, която аз трябва да водя. Чуйте Августин Блаженни какво казва, не мога да разбера какво става с мене. Разбирам благовестието. Ама как? Как става така, че аз, който обичам моя Господ и Спасител Исус Христос и аз, у когото живее моя Спасител, как аз продължавам да се провалям, да го предавам, да се спъвам, да греша? И има времена, казва той, когато доброто, което искам да правя, накрая се получава, че е злото, от което се мъча да бягам цял живот. Точно както това, което апостол Павел описва. И много често в процеса на освещение, в битката срещу греха. Понякога така се оплитат нещата, че вместо греха да намалява, той става още по-голям. Защото колкото си по-близо до светлината, толкова повече изпъкват петната. Апостол Павел, спомнете си, от апостолите най-нисшия, от светиите най-нисшия, от грешниците най-големия в целия свят. Градацията не е обратна, а е регресивна. Та, до тук разбираме няколко неща. Първото, законът е духовен. Той показва духовното естество, в което ние се намираме. Може да не съм изневерил на съпругата си, но очите ми къде са. Може да не съм убил никой, но какво е в очите ми, в устата ми, какво е в разбиранията ми. Второто, което разбрахме, че законът изявява окаяното състояние, в което се намираме. Павел казва, в мене нищо добро няма. Намерение, колкото искаш правилни, обаче битка, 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 битка. И в третото нещо, което ще обърне внимание, ни се казва, че законът ни изявява продължаващата битка, която ние имаме срещу греха. Стих 21 казва, и така намирам този закон при мене, че при мене, който желая да върша добро, злото е близо. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам в Божия закон, но в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми. Не знам дали обръщате внимание. Павел казва, когато Божия закон освети моето окаяно състояние, ще кажеш, че има друг принцип, друг закон, който е в мене, който отива в битка с Божия закон. И той казва, аби има някакъв друг закон, който воюва срещу Божия закон, който е в мене. Имам обич към Бога, имам обич към закона, чета го, оставям го да ме освети, но в момента, в който лъсна, изведнъж нещо се надига и тръгва в битка. И Павел го казва, това е нов закон. И чуйте как го обяснява. Защото във вътрешното си естество аз се наслаждавам на Божия закон. Но в телесните си части там е този друг закон.
И тук виждаме реалността на истинския християнин. Отново, че той говори за истинския християнин. Ние като християни, ако четете Псалом 119 от миналата сряда, няма как да не видите възхищението и насладата, която Давид има към Божия закон. Той казва, от всичкото си богатство, по-голямо от това няма. Като медна пита е. Невероятно нещо е този закон. И Павел това казва, във вътрешното си естество аз се наслаждавам на този закон. Искам да изпълнявам закона. Харесва ми. Знам, че е за мое добро. Но в процеса на тая работа разбирам, че вътре в мене има една съпротива. И не е съпротива, която ме поробва. Тук той започва да използва военни термини. Заробване, пленяване и такива неща. Ще кажеш, че тая съпротива е като едни яки възли. Има ли сте момент, когато едно въже така омвързва те възела, че после няма развързване? И хубавостта на това въже се унищожава с този възел и се мъчите да го разплетете. Някой път в твой, в моя живот, грехът така се е вплел, такъв възел е направил, че няма. Няма махане, няма тия неща. И Павел казва, радвам се в Господа, одобрявам го, но стих 23 казва, но в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния, който е в частите ми. Ако използваме военни термини, защото тук апостол използва военни термини, щаб-квартирата на греха е унищожена. Той вече не ни владее. Ние не сме роби на греха. Обаче има съпротива, която вместо като види, че щаб-квартирата е победена, да вдигне белия флаг и да се знаме, бялото знаме и да се предаде, тя се окупава още повече, става още по-трудно. Няма махане. Та идеология, това нещо е толкова трудно. Знаете ли защо? Защото грехът работи на територия, която му е до болка позната. Още от рождението ни. Той е владял. Всичко е било под негово владителство, всичко е било под абсолютно всяка една част. И Павел казва, Божията благодат работи в живота ми, но аз забелязвам, че има и друг закон, който се мъчи да ме върне обратно. Обратно да ме направи пленник. И някои от нас изпарат в това пленничество, някои от нас изпарат в това робство обратно на греха. Но искам да ви кажа какво трябва да правим с такива хора. Сега има един кораб, който е пленен български, нали знаете по новините. Това означава ли, че тие, които са българи, които са пленени, вече не са българи? Не, те са граждани. Напротив, сега точно започват преговори за възможност да могат да бъдат освободени. Та когато някой от нас е пленен от тоя грях, не говорим вече за Хироунонда. Когато някой от нас е пленен от тоя грях, когато сме загубили битката, когато стават тия работи, нека знаем, че нещата не са загубени. Нека знаем, че Господ е на наша страна. Чуйте посланието към Юда, какво казва за точно тия, които са пленени, които са отпаднали. Към едни, които са в съмнение, бъдете милостиви. Други спасявайте, като ги изтръгвате от огъня. Нали знаете, когато някой влиза в огън, ти не го носиш нежничко да го жалиш, да го таковаш. Ти го дърпаш рязко силно и продължава нататъка. А към други показвайте милост със страх, като се гносите даже от осквернената, от плътта дреха. Майко мила, той е грях. И Павел казва, аз живея в Божията благодат. Наслаждавам се на закона, но нещо вътре има в мене, което не иска да се отдаде. И мили приятели, които сме зрели християни, много добре знаем за какво става въпрос. По теория, това, което ние разбираме, че греха е моментно състояние. И някакъв поглед имаш, съгрешил си или нещо си направил, но всъщност, четейки словото, се оказва, че има яки корени, които са се хванали дълбоко в нашето естество и чрез силата на Божия дух ние започваме да ги изкореняваме, но Словото казва, докато не дойде славния ден на Христос, няма да стане това нещо в живота ни. Божията сила ще озарява тая част от живота ти и ще ти показва тия неща. И пак искам да обърна внимание,
Не е целият живот на християнина такава битка. Ние не сме подвластни на греха. Но има моменти, когато се стига до това нещо и много хора напускат вярата и се отказват. Та има грях в нашето естество. Грях, който е с дълбоки корени. Грях, който се е укрил. Грях, който, знаете ли, много често излиза в най-причудливи форми и в най-странни моменти. Където сме се мислили, че имаме победа. Където сме се мислили, че никога не сме имали проблем с този вид грях. И Павел, осъзнавайки всичко това, осъзнавайки своето си естество, осъзнавайки прожектора на Божието, на Божия закон, как осветява неговата същност и всяко едно част от него, той казва, както всеки един от нас, окаян аз човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта. И в следващата глава ще каже още нещо. Ние, които имаме първите плодове на духа, които имаме духа, страдаме, купнеем, въздишаме, защото е битка. Нон-стоп битка. Нон-стоп притеснение до самия край. Усиновлението си, т.е. изкупването на нашето тяло. Пак казва Павел, кой ще ме избави? Колкото повече се приближавам до светлината, толкова повече виждам петна, виждам, че съм окаян, виждам трудностите, през които минавам. И накрая идва този стих, който любим на всички. Благодаря на Бога, има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. Но не означава, че пълната победа е в момента. Вижте следващия стих. Той казва, накрая има победа, но до края аз ще се боря. И ние знаем кой е този момент на пълната победа. Момента, в който нашето тяло ще бъде изменено, ще бъде прославено, няма вече да е подвластно на греха, ще живеем в Божието присъствие, където няма грях, ще бъде в един нов свят, който Бог ще направи, където няма да има грях. Искам да ви прочита апостол Павел, същия, който пише Римляни, 1 Коринтияни, какво казва? Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Сее се одушевено тяло, възкръсва духовно. И обяснява, защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А когато това тленното се облече в нетление и смъртното в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното в словото «Погълната бе смъртта победоносно, о смърт, къде ти е победата, о смърт, къде ти е живото, живото на смъртта е грехът и силата на греха е закона. Но да благодарим на Бога, който ни дава победата, чрез нашия Господ Исус Христос. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими, преизобилствайте винаги в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Павел казва, идва ден на победа. Благодаря на Бог, има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. Които са в Христос, ще дойде момента на слава, ще бъдем с нови тела и ще имаме пълната победа. О смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е живото? Вече няма да има грях. Няма да има абсолютно нещо, абсолютно нищо. И продължава. И така. Аз с ума си, сам аз с ума си слугувам на Божия закон, а с плътта на греховния закон. Не знам дали може да схванете стабилността на духовния живот на апостол Павел в този стих. Той казва, битката е ужасна, безмилостна. От всякъде намираме моменти, където греха се е окупал в моя живот, в моето естество и Божието Слово като един фенер изявява абсолютно всяка една част от тях. Има една вътрешна съпротива в мене. Аз съм в Христос, обаче съм и в греха. Знам, че накрая ще има победа. Знам. Но още не е краят. И той казва, аз решавам да не се отказвам. С ума слугувам на Божия закон, а с плътта, това, което Господ ще обнови, новото тяло, служа с греховния
закон. И това е важно да обърне внимание, мили брати и сестри. Защото тук той ни казва какво трябва да е мнението, което всеки християнин трябва да има за себе си, за да може да продължи в този живот на вяра. Не да се откажеш. Не при първи момент, в който ти се освети и видиш, че след като си се покаял и това, ти все още имаш нещо, което те дърпа, нещо, което те привлича, и да забравиш и Бог, и вяра, и всички тия работи. Много е важно да го осъзнаем това. Християнина не е двама човека, добрия и лошия. Християнина няма две природи, греховна природа и праведна природа. Няма такова нещо. Библията не говори за това. Християнина е човек, който има една природа, която е в Христос. Но тая природа очаква момента на нейното прославяне и пълнотата на славата, която го очаква при идването на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Когато тленното ще се облече в нетление, смъртното в безсмъртие. Грях няма да има вече, смърт няма да има вече, свят, в който има грях, няма да има вече. Ще сме в Божието присъствие, където няма ни грях, ни абсолютно нищо, което да ни спъва в нашия живот. Да сме човек с една природа, която е в Христос. Обаче тая природа не е напълно освободена от греха. Ни очакваме момента на денят на Исус Христос, славното му явяване, нашата надежда. И до тогава битка. Павел описва по този начин. И така, т.е. заключвам от всичко това, което казвам, аз продължавам по пътя на Бога. Ще пребъдвам в Него, ще пребъдвам в закона Му, закона ми ще ми осветява, ще изобличава, ще показва всички тия неща в моя живот и аз ще правя всичко възможно да се наслаждавам на Божия закон, докато страдам, докато имам тая битка в моя си живот. И знаете ли, ако сме истински християни, колкото и повече се доближаваме към Бога, толкова по-чувствителни ще станем за греха. И в нашето има едно свято желание да съм чист, да съм и по-чист. Но и с битка. Защото колкото повече се приближаваме до светлината, толкова повече се виждат петната. Та, мили братко и сестро, какво ни казва апостол Павел? Ще има битка. Ти си в Христос, но си и в казан лък. И си в това тяло на греха. Не се отказвай. Стой верен за Бог. Има една чудна благодат, която си влязал в нея, живееш в нея, преселен си от едно царство в друго царство. Има битка, която със старите ти неща трябва да се справиш, но ти не си сам в тая битка. Святия Дух ти помага. Ти имаш Божието всеоръжие за тая битка. Устоявай до край. Не се притеснявай. С ума си възлюби Господа. С цялото си естество.